Вълчан започнал да събира дружина, все пострадали, но будни хора. Дядо Делю го запознал с Христо войвода, един от най-значимите сред 100 войводи на Сливен. Славният хайдутин, който години наред нападал душманите и помагал на бедните, вече бил остарял и се оттеглил в пещера над изгорен манастир в Странджа планина. Въпреки че оставил пушката и ножа в миналото си, старият войвода не бил забравил мечтата за освобождение на поробените си събратя. Час след час и ден след ден, той разказвал на младия мъж своите премеждия и приключенията си, съветвал го, учил го. Така по-възрастният с 40 години Христо войвода станал за Вълчан най-важният учител. С част от златото, намерено в римската хазна, двамата се захванали за работа. Възстановили първо старата манастирска черква, а след това издигнали и нова. В основите на олтара изкопали скривалище, което закрили с врата от гардероб. По-късно Христо войвода се подстригал за монах, приел името Хрисант и станал игумен на манастира. Отец Хрисант умрял през 1813 година. Като първи игумен на Вакъвския манастир. Гробът му станал място, на което новопостъпилите в четата на Вълчан хайдути, както и в четите на други войводи, Ангел войвода, Дъгла Стоян, Георги Гарабчи и Кара Добри, полагали клетва за вярност. Плочата от гроба на стария Христо войвода и днес може да се види в притвора на църквата на манастира. И в наши дни хората все още го наричат Хайдушкия манастир. До края на живота си, с риск да бъде разкрит, той посрещал и криел там през зимните месеци не само своя ученик Вълчан войвода, но и ранени четници или такива, които нямало къде да идат. Легендите разказват, че заради честите проверки на турците под манастира, бил прокопан подземен тунел, през който хайдутите можели незабелязано да влизат в светата обител или да избягат, когато се наложило. Игуменът Хрисант останал верен приятел и съветник на войводата до смъртта си. Когато през зимата Вълчан идвал в манастира, разговаряли по цели нощи. Монахът карал младия вълк да му разказва какво се чува да става по света и има ли някаква надежда за свобода. А след това заедно обмисляли какво и как трябва да сторят, за да сполучи планът им. Така завършва разказът и легенда за първото злато.